Тук съм друго момент, след че инструкцията към господа Петрито не е може че се взе. Ай, дете, ево га, ево га. Честитка за мен, аплауз! Браво! И ми е липа на ищата малко почеснение, ако те да додаем. Ще 8 секунд! Ще 8 секунд! Ще 8 секунд по темпа на то Мариборско. Зай! Инстанцове! Съсвърните за!